Ja sam isključio i kvost nimao. Stavaj sad će sipam kuritu, stavaj. Stavit će se na mokri da šturite. Ja za video. Ej, ajde da ti sperim u to. Ajde sad nisi ti sad na stavu, štuš, a mama će se pripričati. Stoj, stoj si kao jedna. Šepadne, spri se sad i sipam kuritu, više. Stoj, stoj mi mrdaj, stoj da ti padniš. Po kuritu ne steje, počuša se kupim i ostaje se, malo. Чакай! Не знам го отворя, ако ти ще ми се прозвам да се. Чакай! Чакай да чакай, така да има se manque, viš, se manque. Ja pokaži ti kada se zik. Se manque. Šeperejta. Šeperejri še vizav kuritu. Simonke, viš, Simonke. Не, не би било на тоа долу, ти ја лапнал това. Ами аз съм бърца, ти ви препарат по направо. Па ние по-дръпни. Еш, еш. Не ми много работа. Шпагат е в баня. Ставай, че ще ни газил. Шпагат е в баня, бе. Не, че от цимента студен ще стини, бе. Тя става, е. Тя по гол гъсли. И по гол гъсли. Къде са горещите хитове на лятото? В новата компилация Горещи нощи. Освободете танцинга. Хилян пише ни в живота си. Кои са по-добрите? Оригиналните варианти на хитовете или техните ремикси? Отговорът на този въпрос е единствено и само в специалното отбор на издание. Файдър хит ремикси. Ама, бе, бе, че се вижда гърнете. Аз си дойде да държа си. Айде, бе! Виж, не справиш. Ай, добре, няма да смагам. Дай бананче, бе. Чакай, че е стървъде! Айде се ми дава, че си спирам прозето, де! Красный пинетка.
да го подигне така. Ай, памена. Право в теб. Сега са парзуван телефон. Няма се парзуван. Сини коти на коти. Коти, коти на коти. Заради мината това курбан. Решавам грам на мината. Ще не дадеш на мен, аз си мина. Това бе нещо. Това е така. Това е така. Там ще стоим камерата и тази снимем дома. Айде. Дръпния по-мата. Ява, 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 ява. Аре. Към ще се? Не малко назад. Дай така сега ще си хапвам тук там, къде са ръчка на вина? Е, ти си Пепи. Кво? Ти си Пепи. Какъв съм? Пепи. Що Пепи? А, Пепи. Ей, коче, снимай ли коче? Как са почти? Кога дата ще ми? 12. Кикбоксинг. А? Кикбоксинг, слез бак. Е, за кого излиза това? Само маща е лон? То знаеш, тя са 3 една пана. Ти се обхват от черни копки. Сигурно. Спасибо.
Уважаемые